Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в един от последните епизоди на GTA 5 трансформиращи състезания за тази година. Не се притеснявайте, ще има и до година. Преди да започнем обаче, знаете си работата, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега нека видим какъв късмет ще имаме днес. Пред мен е жената да я чук, нали? Айде, ми... няма да я чук. Спасих и живота. Докато няма удари някой друг. Да, спаси друг път ти. Гледаш ли ги тия как започват за завоите, брат? Все едно не са виждали състезания. Да. Малко встрани карам, защото не ми трябва да слипстрим на тия завой. Аз пък взимам. Къде си, бе? Тебе те няма. Малко зад вас. Спазвам дистанция, са за трансформа да не съм на първо място. А, това няма да ти помогне, повярвай ми. А, ти беше първи, получи супер клап предното. Аржето, ето. Идеално. Аз съм с боулер, ама по-стария боулер, който според мен е по-добър за каране. Но с по-нисък топ спи. Първият е с мотор. Си карам аудито. Това, братика, всички боулери са букуци в тази игра. Да. Това да не си фен на марката направо, да ти си прираве. Аржетото си е къстъм кола, няма я в GTA. Сигурен. Айде! Газ по-бързо от мотора! Не знам, аз с другия болер просто седим един в друг и си взимаме слипстрим. Комода! И този получи доста бърза кола обаче. Като имаш буст, е така се прави. А! Супер, тук сега ще се караме за... Yes. Обичам пенетратора. Първото място. Да видим, приятелю. Скрита лимонка е тази кола, казвам ви. Брутална кола. Много грозна, но много... А, това сто не се щупи, бе! Не знам как не те настигам, какво караш? Какво? Как не те настигам, какво караш? Комода! Е, комодката е бърза. Пенетратора по принцип даже и за оффроуд става. Ако това не ми пуска слипстрим, ще е най-добре обаче. А, е го понито. Някак да сте. Аз е добре дошъл в храстите. Къде? Чао. О, не. Той дори не говори. Ключа просто се мютна. Каза да довърши. Нервичките ми! Горките те. Аз като получа букук и ти като получиш по-голям букук от мен, даже дори не ми става тъпо за мен. Разбираш ли? Да! Това винаги е така! Между другото, да. Какво да ти стане тъпо на тебе? Толкова перфектно вървеше! Две супер коли! Изведнъж. Да, така е, ако получиш две супер коли, очаквай камион или нещо по-зле дори. Мин, камион да беше! Пак е то първия! Той първия е на... Къса всички! Един и същи! Как го прави? Не знам. Какви са тия коли, дед ги кара? Изплю се на монитора си току-що, от толкова пъта. Изплю се, вика, на монитора си. Трябва да спра да казвам по-брат. Дай. Добре. Че много се е засили тука. Мале, добре, не трябваше да давам. Ти тък му го каза и аз не видях, че идва завой. Еми аз ще се боря пак за топ 5. А, миниван. Миниван в твоя казан. Ако не е първия, вече не е първи, а е втори. V12! Тук сме три буквално две SUV-та и един миниван за тях. Това права ли е? Кажи ми, че е права. Права е. Добре. Не знам къде си, де. Зад вас. Не е права, завиваме на оффроуд. Първия е със супер кола. Да, защото е първи. Дай. Слипстрим, момче, пуси слипстрим. Мале, не мога да ви настигна. Ооо, тия взеха букуци. Еробайт, аз съм със Ея. Аз съм със Адлер. Пак съм тъжен. Човек, защо шафтъра трябваше да е за два завоя, бе? Е, вагон е по-бърз от Асеята, което не ме кефи. Кое е по-бърз от Асеята? Бърсен, G-Wagon. Не мога да взема слипстрим от вас, а вие си взимате! Гебате, Гекласус, Гекласус. Ела тука, терабайт. Не мога да настигна този стоя букук, представи си. Давай. Още мъничко. Беше перфектната слипстрим кола за мен.
Като я го минавам... Този не може да кара на този терен с тази кола. Пиче е отписан. Освен ако не е абсолютно направо... Път, моля ти се, кажи ми, че е път. Не е оффроуд е. Оффроуд е, ама е сравнително прав. Участък. Първи съм, всеки момент... 20 чекпоинта. Не мога да изляза на първо място, защото това с... кола от 70-те години... ме къса. Пиче са старо, мега гига старо богати, брат. Мхм. Аре, мога да ти се изпреваряме, лут. Не, аз му седя просто на задната броня, не мога да се откъсвам. Теробайт на мен направата. Не, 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 той получи супер клас теробайт. О, не. О, не. Ай, кажи ми, кой е първия да получи по-доброто? О, не. Аз нямам никакъв топ спид. Аз ми давам мюл. Дай му и на него мюл. Къде му е мюл, а не го вижда. Колко ти е топ спида? 160. Мале, не. Не, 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 не. То? Защото аз карам с толкова! Няма настигам да те малко! Те защо това трябваше... Защо това не ми го даде на оффроуда? Бате, трябва захождам се, едно съм отишъл на панаир, бе! Хермес! Ужас! Какво получи? Кюфте Балтия. Какво? Кюфте Балтия. И аз съм с кюфте Балтия. Не! Защо истия завой Точо Хермеса трябваше да ми даде? Защо? Как да мина? Не ме интересува, дано се удариш. Как да мина, като има стълб? И трябва да го ударя. Еми да. Не, това презави! Не! Не! Виж го шибано тръпче, не се мърдаше! Хермес гаден! Айде, чао, завърших пред теб. Да, той заради един шибан ръб. Не мога да повярвам. Ти си виновен. А мен пък ме предсака стълба преди ръбчето, така че... Виж, завърших скади в топ 3, това е победа за мен. А, да, но... И обърках бутона за буста. Браво на тебе. Спам я е човек и се чуя, защо нищо не става. Кой ще гръмне? Мале! Изпуснах гърмежите. Да, и аз. Така. Мръсна газ. Го направих. Мислех, че като... Олеле, не трябваше да излитам на високо. Ох, тук какво става, бе? Ето така, трансформ и... А, малко го провалих и ми даде авто... камионче. Естествено, бе. Как това нещо май го заполучавам за първи път, не знам. Какво си ти? Какво си ти, парашка кола? Пак си по-бърз. За тебе съм, защото го изхвърчах. Това е линейката. Това не е линейката. Какво е това? Не знам, за първи път го карам Елдора. Аз за първи път го виждам пък, но май не завидам. Ужасно закаране. Добре, поне тук изофрода, не е проблем. Пусти ми малко снипстрим. Отприщи ти моето чудовище скрито в вените и всичко там, дето имам. Оле, тия излязоха на магистралата. С каско и рипър. Поне от капиляр. Брат, аре бе, малко дайте ми буз. Итали! Итали на магистралата! Айде! Айде! Слипстрим! Моля ти се, моля ти се, моля ти се. А така, обърни се! А така, лай, лай, лай. Няма къде да бягаш, приятел. Да, руйнар. Поне мога да взема слипстрим сега. Няма къде да бягаш. Сега няма да имам кой да взема слипстрим, така ли? Добре. Добре, имам още. Хайде, хайде, хайде. Пусни бе, пусни бе, лут! Не, брат, тия са суперките са толкова напред. Деми, са направата ще движа с 200. Тези първите трима си вземат обаче един от друг, аз няма от кого да взимам вече. Всички взимат, аз нямам. Аз съм съвсем изолиран от всички. Само от мен могат да взимат, но аз не мога да се спася. И сега, много важен трансформ. Този е получил монстър трък. Палерести, окей. Не е най-трагичното нещо. Ти си ми спасението. А, няма да мога да взема от тебе. Много си засилил супер кла, изрод. Супер кла. Окей, комет ретро къстъм, което е окей. Почнах и аз да губя вече. Окей, окей, сега ми е момент. Е, сега ти е момента на завоя. Чаш, че се бях засилил твърде много.
Оп. Така, бързо, братен. А не беше много бързо, обратно от твоя страна. И какво получи? Аз съм със супер даймон. Ау! Бибит. О, не. Чудесно. Чудесно. И двамата имахме автобус днес. Това ми е втори. Това ми е втори автобус за деня. Това беше красиво за гледане. Не беше красиво. Защо? Даже вече не съм ядосан, че съм малко по-назад. Все автобуси да ти дава. Моля ви се, чат. Автобуси. На теб ти дава повече автобуса, колкото на мене танкове. Да отиде да запали свещичка. Нуждая се. Така. Човек от четвърта позиция. Рад байк обаче. От четвърта. Виж ме къде съм. Можеш да си от пета пък. Кой искаш съм? Не мога да изкача байра. Няма никакво значение, защото си последен вас. И след това получиш Ели. Този е толкова бърз. Ели, какво правиш? Какво е това? Да, тази кола дори не съм я виждал. Искам поне на моето число. Искам на сериозно моето число. Ли преди? What the fuck беше това? Ега ти краткото състезание. Да, това беше кратко и лошо и болезнено. Дори няма да мога да си завърша на любимата позиция. Така да, любимото число, не позиция. Позиция далеч не ми е любима. Втори съм, монстъре! Как си втори, бе? Няма нито една нула за двойката. Айде, успех! Сега, време да видим... Кой да, може и кой не може да кара. Да, ето, виж го как се кара, човек. Ама ние сме на оффроуд, ентитито няма да е добро. Олеле! Виж го, първия брат е с блистата. Не се сети, че може да е блистата добра. Давай, газ до ламарина и това е. Първи съм. Отскочих преди завоя. Мале, едвам го задържах. Те много хора отскочиха преди завоя. Да, внимаваш, че е мега леко. Дай за стоп, това със сигурност. Оле, въй, не мога да го контролирам. Ускорението е мега добро, обаче. Усещам. Аз карам... Не мога да повярвам! Перфектната кола за перфектният терен! Как така? Коя е перфектната кола за перфектният терен? Няма да видиш, защото аз съм напред и съм с бърза кола. Няма да ме панеш. Дали? Заради слипстрим, Не, заради слипстрим. Съм първи и нямам слипстрим, направи... Това за първи път ми дава на тази отсечка бърза кола. От доста време. Принципно тук карам боксвили и такива работи. Така? Ето сега ще взема слип. Не, няма да ми избягаш, пича, така, върни се тук. Оп. Ето ме, монстъре. Не те виждам още, аз. Точно за тебе съм. Боже, кажеш. Ти си зад мен, ама аз не те виждам. Две италита! Той е със спортното Италия, аз със суперката. И двете са еднакво бързи. Мизерници, как получавате такива коли, бе? Италианци сме за това. Италианци, да. Не мисля, че сте италианци. Кръвно не. По душа само за това състезание съм италианец. И какво получим? Нерджак, вече съм немец. Ще взем дещо. Стрейтъра получих. Аз, стрейтъра. Еми, перфектен си. Така е. Аз не съм обаче. Това винаги ми изглеждал като някаква комбинация между BMW и Mercedes. Молят се, пусти ми! Пусти ми! И не знам кой от двете трябва да е. Оооо! Мисъл шафтър е, стрейтър е. Рева! Така че е мерджак. Аз пак съм с бавен чуфлек на дълга права. Чудесно. Имам смяна сега на офроуд частта. Това означава ли, че ще получа боксвил, както обикновено? Дано. Моля те, не ми давай боксвил, не ми давай танк дори. Който Ауди, Айлагена. Той няма много топ спид. Той има нисък топ спид, но на офроуда всички коли имат нисък топ спид. Олеле! Не, знаеш какво, лъжате. Направо ме късат, не мога да дигна почти... Дори не мога да дигна 120 човек. Леле, стой тук, стой, търнале! Добре. Буст! Вземи ти от мен, аз ще ти дам на теб, ти от мен. И така, до края на света. Пуснете буст! Аз съм в слипстрим и пак изоставам. Айлаген е такъв буклук, брат. Леле, кой го измислил?
Ама излезнах на асфалта и веднага ги скъсах. Поне за малко. Оле, ама трансформа е много далеч. За съвсем малко ги скъсах. Какво прави топич, то, бе? Не, ми го давай това никога отново. Така, опита се да не ми даде слипстрим, ама нещо не му се получи. Поне на завоите съм по-добре от тях, защото те са с класически. Да, да, на завоите си перфектен. Още едно Италия на същия чекпоинт, същото Италия. А, репортвам те! Италия GTB! Италия GTB! GTB, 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 GTB. Аз те репортвам! Италяно, италяно. Има ли трансформ до... Спагети и пицона, всичко ядем. Аз тука се боря! Пича, не знам как кътва завоите, ама това не трябва да е толкова бързо, колкото го движи. С ногти! Пускам Тратум. Кръв! А, ето как се казваше колата от GTA 6. Тратум! Она дет не можехме да се сетим. На магистралата. Не. Кадно буклуче! Жълтия какво кара, жълтия какво кара. Добре, няма да е много бърз. Май. Е, така е по-бързо. Кой първи? Награпа в терен, аз. Още. Ама Италието ми го дава за два чекпоинта, аз буквално нищо не правя с него. Бързо, тука си перфектна кола. Давай, подскачай, ето така. Стратимче, не си чак такъв буклук, за какъвто те мисля. Поздравления за това, което правиш в момента. Държ се стабилно, а така, айде, стигнахме. Трансформираме в Доминатор ACP, което е доста добро. Поне този път имам топ спид за отпочета. Стига бе! Добре, може да е много по-зле. Това е последната ми обиколка, нали? Да. За жалост. Ей, ще те размажа, Василе. За жалост вика. Моля те. За жалост си ми в състезанието и не си лефнал още от ти от това нещо. Да, но за жалост ти си първи. И ще остана първи. Няма. С колко се движиш в момента? Набирам. С колко? Има два трансформа, един е не от зъче. Ето този е тран... С 150. 160. Аз на правата бях с 180. Еми няма, аз съм с друго. Смяна. Окей, бор ми даде, което е... Е, той е бърз. Бързичко. Маневрено май ми се струва, не знам всъщност. Не съм завил до сега с това никога. Не. Окей, добра е, харесва ми. Човек, това не е реално. Добре, ти имаш пак ти късмета, няма да коментирам. От ни предните състезания случайно да спечелих нещо от тях? Не. Така, да, че беше много по-напред от мен, отново. Последна смяна за мен. А, добре, Omnis AGT. Еми, GG! Победа! Победа! Shadow Hex заминава и в кофата. Не. Ох, то от 31-я, добре. А сега, брат, то сега ще ме мине, нали? Да, завърших пети. Чудно! Е, сега. Е, за малко да те мине то отзад. Ох, аз съм почти най-отзад, много яко. Сега пича ще осъзнай защо. Блъсна жената. Блъсния, лош късмет. Аз съм вещер и ти пожелавам танк. Така. Брат, притеснявам се да дам повече газ заради слипстрима. И аз... Така много отскачаме. А! Дънер, брат! Насред нищото! Дари ми такси. Изобщо не го видях този мизерен дънер. Тайфун. Добре. Това беше едното ми удрене за... Добър късмет! Чудесно. Това поне го взех за съвсем малко. Лошия късмет замина. Сега е време за нещо добро. Аха, ръсти ревъл, не е много добро. Получих ангелче. Е, какво си ангелче и ти... Нали? Гаден... Ама не си добър ангел ти. Как че не съм добър ангел? Ако беше добър, сега ще ми дадеш победа. Е, чакай малко! Тя го храст, брат, защото се викам, че ръст и ребала не мога добрът да храст, защото е офроуд кола. Аха. Направо му разкъса фамилията. Разклати ми и душата. На коя позиция си бе, пич? Една зад теб, пучки. Две на практика, вече съм на една. Ай, защо ми го даре тука това бе? Ти получи най-добрата кола почти на... Да, но за път! Не за... Това.
Айде, приключи пътя. Оле! Свърши пътя. Брат, не си видях колата. Обърках се за този другия червен. Айде! Аз ще имам път, аз ще имам път. Айде! Да, брат, то са Sunrise. Sunrise по дяволите е supporting class, ще е по-бърза от суперките. Което е кринч. Ти ми говориш за кринч, ти ми говориш за кринч. Кой караш в момента толкова лошо? Карам, брат, на баща ти колата. Не най-добрата, да, ама... Мускулките май са най-балансирания клас от към това. Е, защо не ми я даре като имаше много завой? Защо това не ми го даре като имаше много завой? Изяж ги! Изяж ги! Бързо, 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 бързо. Ти какво си пъхнеш в устата на себе? Знам какво си пъхнеш в устата. Защото съм с мускулка и ми пусаха слип и не можех да спра. Ти ли се завъртя там? Не съм се завъртял. Аха! Първия с тукейт, аз с скрап трък. Чудно. И аз съм със сърфар! Не получих ли достатъчно букуци за днес? Аз да попитам... Въпросът ми е, защо в момента не взял слипстрим от него? Аз да попитам, не получих ли достатъчно букуци? Сигурно си, ама... Това не означава, че трябва да спре да ти ги дава. Мога ли да те питам ти? Къде си? На пето място с скрап трък, което е по-бавно от твоето. Съмняваме. Пич, скрап трък! Колко караш? 80. Аз съм със 75. Дори не мога да направя скока, трябва да обикаля. Аз съм със 75 с максимална скорост с слипстрим. Ей са чак, се активира. Аз съм по-мощен за това. А иначе си по-бавен, нали? По-бавен съм, да, ако си да. Направиш и ме скъсваш. Да, да, виждам. Няма и трансформ. Ето сега аз паднах под 80. Къде е трансформа? Не знам. Е, гуна, чак на моста. Кво? Чуме. Няма, няма шанс. Аз да се върна в топ 5. И ми ще бъде чудо на чудесата. Те офрода. Значи ще щупа чашата, която е на бюрото ми. Бат, ако успея да го завърша в топ 10 с теробайт. А твърде съм голям, за да мина от тук. Аз едва се шмуквам. Така. Добре. Почвам да наваксвам. Надявам се. Удари си върха на тинчето. Удари го. Даже и не загубих време с този респаун, което е кринч. На практика спечелих време, защото не трябваше да забавя. Направо удрям стената и не се занимавам много с завиване. Нали? Здравей. Махай се. Тампа. Е, пак ти получаваш по-доброто, бе! Сега не бях с по-доброто, ти ме настигна, така че поредеш. А, не караха, не ти кара покучински камион. Това ме излага, че... И на мене ме излага. Че пътя продължава. Ти че се метна директно направо и си викам и ми добре, пътя е направо. Да, и ние като ретардите изобщо не си гледаме пътя, гледаме хората. Да. Не виждам от залеза, не виждам от залеза, майка ти залез. Оле! Това беше на косъм. Оле! Оле, оле, оле! Мотор, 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 мотор! Анан, бебе! Айде, бе! Добре, ти имаше някаква скъничка, бе! Ти адекватен ли си? Моята кола! Аз дори не виждам какво беше, защото бях смъкал камерата надолу. Ти с това заетору ще ги скъсваш сам. Това не беше честно, брат, да има там скала. Буквално няма гледа. Къде сте, бе? Не виждам пътя, не виждам пътя! Това фърна камъри като... Някой гръмна. Кой гръмна? Оле! Ара бе, 109... Не, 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 не! 90 зетка по... Защо бе, защо, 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 защо земторното трябваше да се забуде така? Този не мога да го изпревара. Да, то беше за две прави. Това земторно. Оцеля! Този е мъртв. Приключи състезание. Те почка да завършват. Аз съм с 10 още някак си. Познай, с Балер. Който обърни за малко щеше да изпадне. Обърни се. Оп! Аз се обърнах! Добре!
Ей, брат, това не мога да дадеш газ, бе! Момента, в който имам шанс да настигна и дам газ, става това. Не! Всяк да съм шести! Опаля! Палим гумите. И да видим какво ще стане. Аз всъщност разбрах защо някои хора взимат по-лоши коли в началото. Защото за тях имат тунинг. И не са им отключени някои други неща за другите коли. След като не са играли. Това е изключително възможно. Така. Но пак повечето хора на сервера са доста висок левел. Аз съм в първите позиции. Точно за теб. Първи. Виждам, дано получиш. О, нямам думи. Как ти беше първи получи това? Аз съм. Случват се някои такива работи някой път. Добри. Той е път къде скочи. Колко добри бе, пич! Перфектни, добре, айде. Но сега, нали знаеш, че всичко мога да ми даде. Тори, не е това, което на мене ти даде. Аз няма как да наваксам тази загуба, която в момента ще натрупам. Освен ако не ми даде нещо, опресор или каквото и да било. Уинзор направа. Добре, направа е добре. Правата обаче свършва. Аз започнах от 20-та позиция и състезанието започва за мен след ето този трансформ. Който... О, зеления брат ме притиска и... Сега ще видим какъв ще бъде. Ако не е нещо ракетно, аз нямам шанс. Султан, разчекнат брат. Добре, аз се виждам, че не е бавен на тази част. Давай, лети! Мале, не! Вие сте... Само да ти кажа... Сте, брат. Няма как да го мина. С един километър сте пред мене. Майко мила. Защо състезанията за мен трябва да са толкова трудни? Без по-доброто съм. Ти ли няма да си с по-доброто? По смисъл, по-бавно ми е колата, но е по-добра за управление. Заем срещу някаква мускулка. Но тази мускулка знам, че е мега бърза. Оле, това не го видях. Така. Още един трансформ. Управлението винаги на... Супер Даймонд! Да, знам. Ако си направя, да този тюфлек! Този тюфлек стар, защо трябваше ми го дава? Няма откъде да взема кърп густо. Слипстрима така! Добре. Слипстрима ще ме спаси. Представяш ли ти си с цял трансформ пред мен? Чудесно. Още трансформи пред тебе. Да. Ти си преди финиша, пич. Какво лафиш? Не уручасвай баш накрая. Ще те уручасвам. Защото получавам само букуци. Всеки с проблемите си, нали знаеш? Ти ще вземеш от моите, обещавам ти. Не дей, моля те. Няма да ти карам за първи трансформ джърни. Трансформ? Не! Сервер и не може да вляза, защото е твърде грамаден. Няма, аз пак няма да мога да настигна. Те само супер коли, топалки. Манята ти, бате, брат, ако не го спечеля това заради тебе. Какво? Какво ще стане? Сервера съм, какво? Сервера не е толкова зле. Да, зле е, защото нямаше място откъде да мина с него. Еми, всеки с проблемите си. Ей, махай се отзаде ми! Няма да си пред мен! Махни се! Аха, мю. Така. Мю, а той е с мотор. Вау! Кой бе? Моля те, остави ми победата. Моля те, остави ми победата, зелен пич. Моля те, остави ми я! Той има още много бе, пич. Мисля, че завършваме, ти го беше казал. Не, на Grove Street чак и финиша. Да, то Grove Street е пред мен, достатъчно ми беше да получа мила. Сербер и мил, брат, един след друг. Карах перфектно, е. Еми той и аз. Дай ми на панто ми, даде. Пантото го мога. А, пантото е много добро. Давай, пантичка. Ако е хубавото. Ама те са много по-бързо от пантото. Е, човек, посредствени коли, бе. Посредствени коли само. Не, те са толкова напред. А, това, как стана? Вече на Grove Street първият. Защо не се разбавна?
Защо не ми се респауна колата? Кара супер клас, какво да направя, брат, панто? Мога да не е лошо пантото, ама... Нямам думи. Предсакаме си цялото състезание заради... Брат, съжалявам. Печеля. Това е победа. Не ми дреме. Три победи имам за днес. Точка. Така. Оп. Еми... Шести, изгубих си една позиция отпреди. Много готи. С джърни. Два камиона. И така, до тук ще приключваме с състезанията. Бяха малко болезнени, но... Какво да се прави? Надявам се другият път по-добре. Ако ви е харесал епизода, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!